грешките в зелено пък позволяват да бъде открит резултата или по ситуацията. Всъщност той бе футболиста, който отправи този удар, можането от Апоел Никозия. Сега много интересно хрумване на Рой Херман, който видя излезлия напред Иван Караджов. Достатъчно остро от игра Херман, но Каню се и отляво. Топка в наказателното поле, претенции за Туспа, за сега играта. Дара Бей може да стреля французина с левия крак, прави го твърде далеч обаче от вратата. Стъфалове извършени от футболистите в жълто и черно, заучено изпълнение на тази статична ситуация. Мечев настъпи за Серкан, който стреля много. По-неудобния десен крак, разбира се, забавянето, за да нагласи на левия, забави нещата и нищо повече от ъгъл в удар. Мечев, много фалцово центриране на линията на вратарското поле. Ханкич този път не... Херман, много добро отиграване, последователно на Херман, удар с левия крак, критична ситуация, след това 1-0. Гърба на Рука тук, докато Рука се обърне и стартира, бе твърде късно, трябваше да излезе от позиция Димитър Пиргов. Великолепна техника на Херман, въпреки споменатия, доста солиден ръст за Рабей. Добре разтегля надясно към Херман, този път по ширината на игрището. Херман отново ще пробва удар, гледа страхотна. Тогава, когато е далеч от наказателното поле, малко са хората, които действат умело с съперников футболист на гърба си. Още веднъж начина, по който влезе навътре Херман и отпълнен Симеон Мечев наляво за Тунгара. Серкан Юсейн търси пространство в наказателното поле. Двойно подаване, това може да бъде да печели Туспа, направили го обаче. Гледаме на Никола Попов и факта, че той видя достатъчно срещу Ботев. Рука, Серкан, Тунгара може да стреля от тази позиция. Тунгара прави го, страхотен гол, 1-1. А Бубакар Тунгара не са доволни футболистите на Желко Копича, че топката не беше изритана малко по-рано от Хидеет Ханкич към Баруан. Призоваваше за това французина. Тук Пунчец излезе от позиция, за да последва, за да направи компания на практика на Тунгара. Не беше достатъчно настойчив хърватина. Тръпна се в...